Това е студио, еднопространствен апартамент. Имаме коридор. От тук влизаме в основното помещение, което си има кухня, има си легло, малка трапезарна маса, място за телевизия и имаме тази прекрасна тераса. След тази още по-прекрасна гледка към историческия център на София. Достатъчно голямо има място за градинска мебел. Студиото може да бъде преработено от гледна точка на това да бъде отделена спалнята от кухненската част с тип преграда. Имаме и баня, душ кабина, имаме и гардеробна складово помещение.